Само Ботев, Пловдив и Виска Варса. Здрасти! Днес ще имаш възможност да спечелиш безплатен ръглаж от Ксенон и LED Center и 20 лева. Кой детайл променя най-много външния вид на колата според теб? Джантите, боята или фаровете? Ами, може би боята най-много променя. Боята. Добре, според тебе колко коня трябва да е една кола? 150-200 коня е доста добра. Сега ще ти задам няколко въпросчета, мит или истина, за да спечелиш 20 лева. Добре. Ксеноновите светлини светят по-ярко от леда. Мит или истина? Мит. Ксенонът по-дълготраен от LED. Мит или истина? Мит. Вярно. А LED светлините загреват по-малко от ксенона. Мит или истина? Истина. Вярно. LED фаровете се включват по-бързо от ксеноновите. Мит или истина? Истина. Страхотно. Всичките 4 от 4. Заповядай 20 лева и безплатен ръглаж от Ксенон и LED Center. Може да кажа само едно нещо? Да. Само Ботев, Пловдив и Виска Варса. Лека! Знаете ли, че могат да ви сменят старите автомобилни кружки с нови LED такива за под 1 час? Очакваме ви в Ксенон и LED Center.